Здравейте, как се казвате? Здравейте, казвам се Николай Стаменов. Мога ли да снимам, Николай? Да. Да ми разкажете какво се случи с вас? Ами от горе до 5 години имам киста на опашката и с времето повече и повече се ме болеше и набираше и доста гной течеше. И наскоро братовчет ми каза, че преди време се оперира при доктор Люцканов и ми препоръча да отида при него. Обадих се, аз записах си час и назначихме дата на операцията. Операцията в същия ден мина много добре, без болки, с местна опойка. И от тогава насам зараства доста добре, всичко е окей, без самото възстановяване мина без болки. Всичко мисля, че си е наред с операцията и с заздравяването. Добре. Друго какво? Нищо. По-интересно е по време на опойката дали имаше болка или само дърпане. Не. Даже и дърпането не го усещах толкова. По-скоро... Съвсем леко. По-скоро имаше страх. Страх, да, имаше си страх. Болка, определено нямаше болка. И съвсем леко се усещаше дърпането. И след операцията можехте ли да ставате веднага? Да, можех да си хода. Сега не може да правя големи разстояния да тичам или нещо от сорта, но можех да си хода. Чувствах се доста добре след операцията и доста се грижах също за мене, докато бях в болницата. Друго? Друго нищо. Благодаря ви. Благодаря.